можем да им дадем от тяхната отрова. Ако държат на тази линия на комуникация, ще ги изненадаме какви неща ние също може да прочетем от трибуната. Разбрах ви процедурата, господин Божанков. Втора процедура по начина на водене, господин Костадинов. Аз вече наложих забележка. Ще имаме разговор на председателски съвет. Това, което ще ви кажа е следното. Когато говорите, че тук има неколегиално отношение, не сте права и ще ви кажа защо не сте права. Защото в тази зала тук няма колеги. Тук има народни представители. Колеги са хора, които имат една и съща професия. Народното представителство, слава богу, не е колегия. Народното представителство е нещо временно. Много пъти сме го казвали от тази трибуна, пак ще го кажем. Днес си тук, утре си в затвора.